Когато чуеш името Пловдив, веднага го асоциираш с река Марица. Когато споменеш Търново, усещаш завоя на янтра под крепостта. А когато кажеш София, почти никой не си представя река. И това е странно, защото София е градът с най-гъстата мрежа от реки и дерета у нас. Скътани, скрити, облечени в бетон, забравени под мостове, под улици и под асфалт, те всъщност са били тук много преди нас. Те са чертали граници, давали са живот на първите хора по тези земи, изкопавали са коритото на града такъв, какъвто го познаваме днес, но са го и наказвали с прииждане, с свличания, с големи наводнения, когато са били пренебрегвани. И днес, ако спреш за миг на Орлов или Лъвов мост и послушаш внимателно, ще чуеш вода. Под нас не е просто канал. Това са реките, които са градили София и понякога са я предупреждавали. Днес ще ти покажа града под краката ни. Къде реките изчезват? Кога се завръщат с гняв? Как една малка водно-електрическа централа работи съвсем тихо в границите на столицата? И защо е време да си спомним за реките под нашия град? Да започваме! София е котловина под сянката на Витоша. От планината слизат десетки потоци и реки, които оформят една сложна мрежа от води в самия град. Владайска, Перловска, Боянска, Драгалевска, Суходолска, Новачица и много други. Боянската река води началото си високо в южната част на Витоша, между Резньовете и Черни връх, там където каменните реки изпускат водата си на повърхността. От северозападния край на този каменен пояс се оформят две от големите витошки реки – Боянската и южно от нея Владайската. Боянската река тръгва през торфено бранище, приема десния си приток Петровичка река и после издълбава стръмната и красива Момина клисура. Там, върху Момина скала, стоят останките на средновековната крепост Батил. След пресичането на андезитния витошки пояс рязко увеличава наклона си и под хиже Момина скала образува известния Боянски водопад, една от туристическите забележителности на Витоша. След навлизането й в града, основната част от коритото на реката е изкуствено коригирано и включено в поредица от надземни и подземни канали. Тя минава през кварталите Бояна, Павлово, Бъкстон, Красно село, между Хиподрума и Белите брези, където на площад Руча и влиза под земята, между квартал Крива река, района на Медицинска академия, и Иван Вазов, и при НДК се влива в Перловската река. Част от водите на Боянска река са каптирани в Боянския водопровод за водоснабдяване на София. Водохващания на реката захранват ВЕЦ Бояна.
Перулската река, най-разпознаваемата река на София, се формира от Дреновичка и Боянска бара, които се смесват точно тук под продължението на булевард Тодор Каблешков. В района на улица Луи Айер тя навлиза в Южния парк и тече по цялото му протежение. В района на бившата топлоцентрала тя се смесва с Боянската река и двете излизат на открито при булевард Евлоги и Христо Георгиеви. От тук Перловската река става канал. В града течението на реката е изцяло коригирано, на места подземно. Тече покрай военната академия Георги Раковски, през кварталите Хаджи Димитър, Мала Шефци и на около километър от Обрадовския манастир Свети Великомъченик Мина се влива в река Искър. Владайска река е реката по сестрима на Перловска. Тя води началото си високо във Витоша, малко северозападно от Черни връх, в същата каменна зона, от която тръгва и Боянската река. Преминава през торфено бранище, през златните мостове и се спуска по стръмна и дълбока горска долина към село Владая. Там реката завива на североизток и навлиза в София. Пресича кварталите Княжево, Карпузица, Овче купел и промишлената зона Средец. След това върви покрай булевард Инженер Иван Иванов, после по булевард Сливница, преминава край Сточна гара, през районите Хаджи Димитър, Орландовци и покрай Мала Шефци.
Малко под Обрадовския манастир, в североизточния край на София, Владайската река се влива в Перловска. Така двете реки, тръгнали от едно и също Витошко било, отново се срещат преди да напуснат града. В София коритото на Владайска е изцяло коригирано, с десетки мостове, както пътни, така и пешеходни. Сред тях са мостът на героите, Александров мост и Лъвов мост. В миналото реката е била наричана Луда Елешница, а по старото име на Княжево – Клисурска. Днес тя остава един от най-важните водни пътища в столицата, бурна, характерна и неразривно свързана с историята на София. Под София има свят от вода. Градът ни е окротявал реките с десетилетия. Перловска, Боянска, Слатинска и Владайска са коригирани, а в някои части подземни. Но истинските подземни водни чудеса почти никой от нас не е виждал. В периферията на града мълчи едно инженерно чудо – водопроводът Рила София. Система от тунели, сифони и напорни тръбопроводи, строена за да доведе планинска вода в столицата. Тази вода върти и малката, но истинска градска водно-електрическа централа – ВЕЦ Симеоново. Подобна е Боянската ВЕЦ. Тих пример как инфраструктурата може да дава и вода, и светлина. Има примери и за безумни и безмислени проекти, свързани с водата. През 50-те и 60-те години комунистическата власт замисля грандиозен проект – Софийският плавателен канал, известен и като Софийското море. Идеята била да се свърже Панчарево със сърцето на София и по канала да се движат кораби. Вестници, митинги и речи обещават индустриален подем, а хиляди бригадири копаят на ръка километри земя в района на Симеоново, Драгалевци, Дървеница и Младост. В плана е имало и нещо почти сюрреалистично – пристанище Павлово. Толкова сериозно се е говорило за него, че на трамвайната спирка дълго време стоял надпис «Тук ще бъде пристанище Павлово». Но след години копаяне става ясно, че проектът е нереализуем. Трасето е тежко, водата от Искър би наводнила града, а от обещаните 17 км канал са успели да изкопаят едва 9. Така Софийското море остава една от най-странните и забравени мечти на столицата. Наполовина градоустроителна утопия, наполовина абсурдна комунистическа амбиция. По мостовете на София също има памет. Орлов мост пази Перловска от края на 19 век. Лъвов мост стои над Владайска. Има и един мост в началото на булевард Драган Цанков, който в царско време се е наричал Самоковски мост, а в момента мост на българо-съветската дружба. На него едни мустакати мъже в шинели, с автомати и гранати, са в много интимна близост един до друг и се гледат доста влюбено. И понякога реките напомнят за себе си. София помни големия порой от 1983 година. Вода до коленета около НДК и булевард Витоша. И днес при силни бури градът затваря улици, почиства корита и укрепва участъци на Владайска и Перловска. Защото водата има прост закон – дава и пространство или тя сама ще си го вземе. А паметта на водата е по-стара от София. Край реките по тези места са живели хора хиляди години преди асфалта и сградите. Реките са писали историята дълго преди ние да я запишем. И днес, малко по малко, градът започва да ги чува отново. Събития, карти, почиствания, идеи за връщане на реките към живот. Малки стъпки, но важни, защото ако дадем място на водата, градът ще диша по-леко. Следващия път, когато минеш по Орлов мост, спри, послушай. Под нас тече памет.